За много хора изработването на глинени изделия се превръща от хоби в терапия, разказва Мария Попова, майстор керамик с 45 годишен професионален опит. Защото успокоява, защото забравяш. Значи глината, тя те омагьосва, ти започваш да мислиш само за това, което правиш и забравяш всичко останало. Това лято тя води уроци по гранчарство в етнографския комплекс в Ямбол на деца. Едната ръчичка е вътре, другото връща отвън. Пръстите трябва да се движат един срещу друг и да усещаш дебелината на стената. Тя много ми харесва. Какво е усещането? Милеко гаделичка да се е. Независимо дали работиш на модернизирано или на автентично гранчарско колело, усещането е еднакво, казва майсторката. Първишното гранчарско колело е с един голям маховик, не е с мотор, с двигател и се бута с рита си с крак. Зависимо от това. Не, еднакво лесно. Това се движи на едни и същи обороти, а когато работиш на другото колело, ти си регулираш обороти. Там даже си по-концентриран, се едно караш кола, нали? За да можеш да... Трябва всичко да е в синхрон, ръце, крака. Направата на керамични съдове се е изменила през хилядолетията, допълва тя. И на времето са имали много функционално. Тогава са имали съдове за всичко. Абсолютно за всичко. Докато сега вече много неща се вземат от други материали. Пластмаса, метал, дърво. Но според нея магията на глината остава незаменима.